Ти ли остави маркера тук? А? Ти го остави, нали? Кажи, ти ли остави маркера? От дългогодишния си опит норвежките гибари са научили, че неотрудина може да се грижи за ръцете им. Клинично доказано е, че крем за ръце неотрудина незабавно облегчава кожата. Ще подейства и при вас. Крем за ръце неотрудина. Ефективно действие за ръце в действие. Данон йогурт. Кремообразно плодово мляко, полезна храна, която моето дете обича. Данон йогурт. Мой весел, здрав приятел. Когато на гостите им е добре, и домакинът е доволен. А за това понякога е нужно малко. Бутилка 2 Руино Механджийско вино и отворено сърце. Механджийско вино. Пей сърце, на душа да е широко. О, Жулиета, какъв опит, че съм обтекли, когато само теб обичам. О, Ромео, ще ме обичаш от тук до луната, докато смъртта ни раздели. Докато ме заведеш в леглото. Късметът идва при този, който знае верния отговор. Изпратете SMS Рула за 1414. Отговорете правилно на въпроса. И всяка седмица може да спечелите екскурзия за двама до Европа, мобилни телефони и подаръци от обсет. Парола Рула. Изпратете на 1414. Глобо. Във вторник на Сантьяго Бернабел Реал Мадрид приема Ювентус. От две години на полуфинал в този турнир белия балет отстъпи на италианския гран. Сега магиосниците от Мадрид са готови да се отмъстят за неуспех. Новият треньор Вандерлей Люксембурго обеща на запалянковците Европейска купа и добрите игри в последните матчове са гаранция за успех. Фабио Капело обаче не изглежда притеснен от заплахите, пристигащи от Пиренеите. Шоуто Шампионска лига започва с изключителния сблъсък Реал Мадрид срещу Ювентус. Пакетче Якобс 2 в 1 или 3 в 1 получаваш неповторимия Якобс вкус. Което и да избереш, трудно ще го оставиш. Неоставимо вкусно. Тази седмица Ромео и Жулиета са прим. А вие изпратете лав на 1414. Отговорете правилно на въпроса и отидете с любимия човек прим. Парола лав от Глобо. Преди две седмици коленото ми беше подуто. Активно ми помогна да се справя с нередовния стомах само за 14 дни. Сега имам активия всеки ден и настроението е съвсем друго. Активия от дъно, здравето, вътре, личи отвън. Якобс 2 в 1. Кафе Якобс и сметана. Само за 30 стотинки. Неоставимо вкусно. Тази събота от 18.30 сейзмограф със Светла Петрова. Държава в бедствие, идери климатичен апокалипсис и по нашите земи. Щети и изводи след пороя и ураганите. Как се управляват кризи с закон. В дискусията шефовете на гражданска защита инженер Никола Николов и на спешна помощ доктор Георги Гелев, физик-метеорологът Петро Симеонов и кметицата на Смолен Дора Янкова от най-засегнатия район. Не пропускайте сейзмограф събота 18.30.